Ето готово. Видеооператора, добре, снимай това игрото. Снимай колко съм фотогеничен. Снимай ме, ти казвам. Виж Чичо Мечо какво ме кара да правим. Татко, ви го камерджията. Фотокамера. Ето и това натам. Кое? Да, и аз това казах. Тук може да дойде. Камелия, колата е тук отпред. Сигурен ли си да не ни направят проблем? Е, тук отпред колата да гледат хората. Не баш тук на входа, малко по-напред. Трябва да питаме дали мога да вкараме, че все пак е смисъл. Хайде, бабо Живке. Хайде. Виж Да ни Чичо е Мечо живо и какво ме здраво. кара. Сега съм. Да бъде за благословение, за промяна на родителите си. Севера. Все пак пита. Е там. Той аз съм четам. Какво ти казах? Батко, дай да го държа. Не знам, Чичо ти Мечо ще прави нещо. Снимат! Сега трябва да чакам. Ходи, взема. Питах дали мога да вкараме колата вътре да става. Не става, аз ти А преди пускаха. Да бе. Серо за първи път ги отбавям. Свързали се? Ало? Сигурно сега някой изписват вътре. Да бе, в момента се снимат. Да, ама като се снима камерджията. Я дай това да го носим, че тежи има. Дай го му. Тя е това. Айде, дай на мене. На мене. Бошко камерата, Бошко. Колко пари ще ви дадеш сега за това? 360 евро. А? 360 евро. Малко са. Аз да се видя. Ма то се върти, бе. Кое се върти? Дай да се фанем да те снимам. Е така, Страйко. Дай аз. Батко, Мишо, дай аз. Това е по-добре, да. Дай аз да снимам. Али сега сей, ще направиш беля. Камерджия. Здравей. Аз се познавам от Да, да,
Сега Чичо Мечо, като качи това клипче в YouTube и стане инфлуенсър, ще видиш. И ще вика за камерджия на всека. Ще скараш поле. Нищо. Те иначе това не ги хвърля. Леле, баба ми ги Ето я идва баба. Но не е студено. Колко баба ходи. По-голема баба. Снимам бе, снимам бе. Снимай бе. Ето я Шишо. Леле, колко е красива. О! Ти си много хубава. С твоите кола съм още по-хубава. Много красива. Ето я. Ето и двете Принцесата. инфлуенсърки. Ето я. И каканча третата. Ето Ето я. я. Аз не съм. Сега Чичо Мечо ще ви прави известни. Ето го и Ергена. Къде е Чичо Мечо? А ти с какво дойде? Ергена, ето го. Дома се остана. Оправя. Да се обърнеш така. То мина към Елия ми даде. Ама ми даде молев на остри. Колко много цигари на Температура ли дигна край? едно место. Айде, бате, Славчо. Мачай, не знам дали трябва да влизам сега. Ами сега е вашето време. Сега трябва да източним, ще се снимате ли от мене вътре. Има минимален пакет, има по-голям пакет. Един е 40 лева, другия е 60 лева. Аз съм приготвил... Ето това. Еми изчакайте тогава. Не е отблизо, че съм грозна. Екстра си, бе, красив. Сега става. А то нали с това? С това снимки става? Да, бе. Май да, ма не знам как се снима. Не снимай. Пробвай бе. И аз ще пробвам. Айде. Чакайте да ми вика. Да знаеш колко е фотота. Иначе като е помежду, няма толкова време, като чакате и бебе. Сега ще запишем. Ама затворете да не стига сега. Ето там оставете кошчето. Дай тате сега този телефон с Viber, който да ти ги пусна до вечера или утре преди обед. И ще пиш. Да, да, на бал. Еми, който кажете. Ама на Viber ли ще На Viber? Не, аз ще ви ги пусна. Значи вижте сега. Ние ще снимаме тук 60 кадра.
Тия ти ги пускам на Viber безплатно. И ти вада 10 снимки, 12 на хартия. Разбрали ме? За да може да си имате пълна фотосесия. Независимо, че е така. Айде, никой не затвори вратата. Затваря. Така, сега там ще помоля да дойдете насам, тате да остане само в ъгъла. Много голяма група. Затваряйте да не изтива. Тата е тук, пред цветята. Добре си, така си идеално. Това се право край скрипува. Така, една целувка тата за папа. Чакайте тук само. Една целувка за мама. Така, подаваш и цветята. Да си взимаш бебче. Да ви жити здраве на цялото семейство, много да ви радва и всичко най-хубаво, леко гледане на Амин. Ето така. Сега, я да се снимаш, да ги снимаш ти. Точно така. Сега да организираме нещата. Нека тата и мама да застанат в центъра. Чакайте ми, то ще може всичко. Първата се човека да ви каже кой какво да прави. Да, точно така. Ето, гледайте тате към мене. Готово. Малко повече усмивки искам и по-добро настроение. И да заповядат сега родителите на мама, на тате. Вие стоите се едно... Айде да Заповядай. Ами кажи, че си зад мен, аз съм не мога да... Така. Баба ходи с теб. Тръпни се, Ани, тръпни се. Добре. Така. Чакайте. Няма ли така малко по... Само ето крилата, че ми пречите, тук на светлината малко. Мелиса, ела. То си е забрал. Бабо, тя те скрива колко тебе е висока. Да. Ето. Добре. Така, да дойдат и другите родители да заповядат. Чакай, аз искам да се снимам. Само да снимам. Ами по-назад е шапката, така има много на почите. Назад. Тук. Ето. Гледайте всички към мене. Чудесно. Най-добре да държиш от всички си виждаме за сега. Виж как гледа съвсем. Готово. Айде само вие. Айде, Мишо. Дайте сега само. Само ти. Абе, снимай се и ти. Нищо. Надявате малко, чичо. Надявате се да много. Така. Няма ли какво правиш?
Краси. Ние лелите чичовците, айде. Изчакай, да изчакай. Ето се. Така ли? Айде. Аз не Моля знам да да снимаш. снимне. Само дръж, само дръж. Е така. Това е. Държим сега и да мърдам. Всякакви ситуации. Виждали сте? Вижда се добре бебето, само че там влизат хората в кадъра. Ето така да са. Добре. Готово. Како, айде. Браво. Ще те вземем за оператор. И направи едно сърчице, миличка, е така, чудесно. Супер. Само ме. Кой ще не знам? Аз. Има ли желаещи? На снимка? Кой снимка се? Не, аз сложим. Не, да се снимам. Само сложите. Нека си направят майката и таткото по-раз, отделна снимка и то. Всеки да си има снимки. То няма вече Ама той е прав, защото никой не се спуска нищо, стоите така, то не се знае, той е прав. Решелата бабка. Бабо, Една снимка ли са? Само най-важното е да кажем, да знаем, мама няма да гледа. Няма го най-тежки. Не, аз това ви казвам да помня, защото Кочко, такава ситуация накрая. Я да го ма там по видим. лицето не му се Да, вижда. да, да. Невидимото е ще се прави тук. Бабо, бабо. Ето, Анче, не го чува. котел е много скъпи, че си Ама и какво? Я ми го дай. Дай ми го. Ай, Сето, чай. оправи го малко. Я го сложи тук да го правиш на час. Дай така. Я? Ето така. Я виж кой знае. Е, Така го държат най-опитните дома. така е. Значи тя ще го... Нема да ти казвам колко бебета ми минаха. Добре, гледайте към мен. Да са неживи и здрави. Ходите една снимка с нея? Да го... Двамата с бебето една снимка и аз после с Фифи на снимки си. Така. Трайка, чуй ме. Една, само ти с бебето, една, само. Дай да го оправим, че се колата. Айде, давай, стига Левам се. Татко. Дръж си. Момчето. Хубаво. Гена. Цеца прави. Ще го оправим след малко, чакай. Хубаво, в коя кола ще се вози бебето, да работи за ето. Ходи запали колата да работи. Топло е. Гледайте така към мен. Добре. Айде, Фифи, Ти пушне ли? Ако си пушне мама, тя няма нито един кавер. Е, добре, Другата страна, чак.
Той не може да го прехвърли. Да. Ево, дай ми го пускай по-набързо. Виж кой знае кой е управен. Това ще ме ще прави. Ох, каква си хубава. Айде да ти видят какви си красиви. Така си. Леко се завърти. Чудесно. Супер усмивки. Хайде, тате, сега да си я гушнеш твоето момиче и момче. Хубаво с тая ръка висяш. Така преплетете пръсти, вижте. Да не изтърват детето. Няма да става детето, но ще става детето. Гледате само. Готово. Цуния бе. Да, цунете се. Пак тя равни. Давай. Цуния бе. Дръпни се, бабо. Аре бе, много ви е срам. Те дома ще си се цукат. Никой искате на... Тук за сним. Се им да гледате. Сега, ако искат хубавите момичета за една последна снимка с мама, заповядайте и другите да излизат. Айде. Всички трябва да си искам само аз. Хубавите момичета, който се определя като хубав. Калина, къде е? Айде. Всичките са хубавите. Аз съм момичета, той вие. Давай, бе. То е ясно. Сега баба, снимай ги ти, ако искаш и да ми... Ти мълчи да си момиче. Много е... Баба, дръпни се, баба. Нищо не гледа да снима сега бабата. Баба да инфлуенсър или аз Да. Хубаво снимай. Точно. Бабо, стига да се Гледайте сега към мен. Първа сама си. Хора, бебето започва да рамжи. Да. Ама да. Готово. А къде е? Детето на пакет. Къде е? Ето го. Не е вкъщи, аз сега я сваля. Не, хайде, аз тя Виж. какво да държи? О, чакай. Гладен е. Гладен е, да знаете. Като да дойде да каже телефон от Viber, накрая да не стане да нямаме никакви. Телефона ще дам на Камеля. Да, които искате телефон, дайте само съобщение. Има Viber. Камеля, юзано. Тук ли? 089 69 Е обратно. Я малко не дай пример. Я дай само за малко. Кажете точно Краката му там, да. Да, нещо. Той стане, аз съм всеки. Нашето не е. 69 409. Добре. Пишеме 10 броя. Вече те да кажат, че това ще минат. Аз всеки ден, който иска, аз сега така ги държа. Идваш, тия са моите и си ги вземеш. Добре. Много се застава. Има старост и Ти си се застрелял. И си един и същи. Къде е това? Ами снимам та. На обратно. На обратно. На от другата страна. Чайте да снимам само бебето тук с страшно. Айде, че искам да стигнем по-бързо до колата да не... Това е. Сега леко по стълбите, да не се препълнеш. Аз не съм от години тук обаче. Аз съм от май месец. Иначе не се паза да години. Няма кой да ги пази. Аз ги паза от 3-4 месеца. Да, няма кой да ги пази.
Имаш ли 10 евро да им дам на момчетата? Не. Защо? Аз имам 20 на цел, дай ми 10. А къде ме бивата? Бебето изтива, ти добре ли? Добре бе. Дай 5, айде. Айде, махай се. Айде, таткото! Айде, таткото! Айде, бабо! А те ще минат ли пред нас? Не трябваше аз да го държим. Що страх те? Не, болен съм. Нищо ти няма. Това е твоето дете. То ще свикне с твоя Най-красивата. много най-красивата верно. Бибитка. Кой спре колата? Хайде, слизай с бебето. Тук я паркирай при Жулю. Как съм се бе? При Жулю я вкарай колата вляво. Чакай бе да слезнат с бебето. Чакай аз... как се отваря тази врата, бе? Я ми отворете вратата, бе. Не можем. Слизи оттам. Мама модела. Мамо, след малко ще ти звъня. Как да слезем от тук са? Там паркирай, там. Там. Дай сега ти пред него. Абе, мали и тези кофи се отпрати. Трябва да си дихва да се отправи в колата. Взе ли ключ? Да. Загаси ли? Да.
Какво направи, бата, пано, за нова година се видяхме, бе, човек. Какво направи? Как толкова бързо става? Браво, браво. За колко браво? Брат, знаеш какъв беше? 8 месеца. Добре. Ма за нова година го видяхме, беше така, сега браво. Това ще трябва да го изтриема, Това ще трябва да го изтриема. Яй, кажи, какво направи ти? Какво? Какво съм направил? Книжката. Чакай, бе! Намерих я! Виж какво намери Михаил. Ма тя беше за седалката. Аз съм сега да търся. Живки, Снимаш ли? я малко. Затваряйте вратата. Вратата. Това ли чета? Абе, то е яко да ти кажа. Обаче, дали че не е било, че не се е затопило, защото иначе